Това видео ще ви покажа как изцяло онлайн заявявам превод и легализация на документи през сайта на ArteDoc, бързо, удобно и без излишна административна обиколка. Поводът е реален казус от практиката ми. Става въпрос за семейство, при което починалият съпруг и баща е немски гражданин, но е починал в България. Съпругата му живее в България, а дъщеря им в Германия. За да могат отношенията да бъдат уредени на време и коректно, подготвихме пълномощни, с които съпругата упълномощава дъщеря си да я представлява пред институциите в Германия. Основната цел е уреждане на наследствените отношения и подаване на заявление за получаване на вдовишка пенсия, но в подобни трансгранични случаи процесът обикновено не се изчерпва само с един документ. Паралелно с това се правят и редица проверки за евентуални кредити и задължения на починалия съпруг, за образуване изпълнителни дела, за просрочени комунални плащания, за висящи съдебни производства, както и справки в имотния регистър за собственост и тежести. Издават се удостоверения за наследници, правят се справки за банкови сметки и наличности, проследява се собствеността, а в някои случаи се стига и до последващо уреждане на задължения с оглед приемане или приемане по опис на наследството, както и бъдеща продажба на наследени недвижими имоти. Всички тези действия изискват документи, които трябва да бъдат прецизно преведени и надлежно легализирани, за да бъдат приети от чуждестранните институции. В конкретния случай преводът е от немски език. И именно тук използвам услугите на ArteDoc, защото целият процес може да се случи онлайн без значение къде се намирате. Както виждате тук, заявката може да бъде подадена директно през мобилната версия на сайта. Документите се качват през телефона и избира се услугата за превод и легализация, а след подаване на заявката се изпраща фактура, която може да бъде заплатена и онлайн. Процесът е ясен, проследим и спестява време, особено при трансгранични казуси, при които координацията между различни държави и институции е ключова.